Здравейте, аз съм Вайланс и за четвърти пореден път ви представям неделното коментери. Този път играе Free for All на карта Seatown с UMP45, едно от оръжията, което рядко използвам в Modern Warfare 3, но реших да разнообразя, тъй като в последно време играя за монтаж и главно използвах снайпери, MSR, барета и така нататък, но не искам да ви спойлвам повече за този монтаж, за който говоря, тъй като вече съм събрал кювите, пратил съм го на моя приятел и в момента единственото нещо, което остава е кювите да бъдат едитнати, да се избере подходяща песен и аз да го кача в YouTube канала. Значи от сега искам да ви предупредя, не очаквайте никакви кювове от сорта на 7, 8, 9, 15, 30 хиляди човека на редение, тъй като аз не съм от тези хора, които си събират една групчика от фенове и ги карат да се нареждат един за друг, за да могат да покажат на YouTube колко са велики, като направят един клад от хедшоти. И като цяло това е нещо, което изобщо ненавиждам тотално много. Така че очаквайте съвсем нормални килове, които предполагам ще бъдат синхронизирани с някоя хубава песен, която е подходяща за монтаж и ще гледам да избера някоя песен, която не е чак толкова комерциална от сорта на Cell Dweller, Switchback, друго в момента не се сещам, някоя песен на Eminem и така нататък. Ще гледам да е нещо напълно различно. Или поне, ако не е чак толкова различно, да е малко използвано, тъй като предполагам вече ви е писнало да гледате монтажи, които са с едни и същи песни, фейл едитинг и така нататък. Едитинга няма го правя аз, както казах в предното видео, ще го прави един приятел. Всъщност това е човекът, който работи върху стотното ми видео в YouTube, именно онова видео, което беше един вид трибюта, thanks for subscribing, така нататък. Ако сте нов subscriber в моя канал или ако не се сещате за какво става дума, ще оставя или annotation някъде в видеото или линк към въпросното стотно видео долу в description-а. Говорейки за видеото и за моя канал, напоследък забелязах, че има някакъв спад в преглеждането, когато качвам видео от Batman Arkham City или от Assassin's Creed Revelations плейлиста. И най-гледани в момента са Modern Warfare 3 видеота, но за съжаление, докато не приключа с walkthrough сериите на Arkham City или на Assassin's Creed Revelations, няма начин как да засиля и да започна да правя Modern Warfare 3 видеота по-често. Така че не знам, предложете какво искате да гледате на канала. Имам няколко идеи в момента. Едната от тях е да започна да правя коментарите на League of Legends. Да видите как играе така нататък. И всъщност, като казах League of Legends, това беше и другата идея, за която исках да ви спомена в днешното видео. Предлагам да направим един вид custom game, в който да участват всички, които имат League of Legends акаунт в европейския West сервер, не в Nordic and East, който е дефолт сервера за България и за нашата част от Балканския полуостров, а в West сервера, там където играят англичани и така нататък, за да направим един не турнир, а по-скоро фън ивент, в който аз ще записвам, ще бъда спектатор и ще играят други 10 човека. Нещо, което видях днес на един от лайвстримовете на Athen, където той избра 10 човека с високо ело и тези 10 човека играха един срещу друг, а той ги нареждаше отстрани, нещо, на което изключително много съм се забавлявал. Но да си кажа, от сега няма да бъда толкова груб, както беше самият Асин.
и все пак ще гледам да коментирам що горе прилично и да се справям що горе добре. Така че ако искате да направим нещо подобно, просто ми пишете коментар до в самото видео и ме добавете в League of Legends на Violence с двойно на. Така че ако се съберем достатъчно хора, може да измислим нещо подобно. Мисля, че ще се получи добре. Няма да ви карам да сте с високо ело. Стига да съберем достатъчно хора, елоцата няма да имат кой знае какво значение. Но пък ако сте с високо ело, имам предвид с над 1600, сте много добре дошли. Даже и килимче червено ще ви постелим, няма проблеми. Освен това, искам да кажа няколко думи за Uncharted 3. Една игра, която ме плени тотално в последната седмица и половина, може би, откакто се взех. И я превъртях на един дъх, меко казано. Днес, де-факто, приключих с играта и съм тотално рейпнат и имам някакъв инсепшън в главата, тъй като играта е изключително добра. Даже написах и едно що горе аматьорско ревю в моят скромен блог. И ако имате някакво любопитство да прочетете за какво става дума, ако нямате PlayStation 3 или ако просто искате да разберете заслужава ли си Uncharted 3 и така нататък, ще оставя долу линк в дескрипшена към моя блог и по-точно към ревюто, което съм написал на Uncharted 3, за да видите за какво става дума. Видеото е към своя край. Малко необичайно за моя канал, видеото по-дълги от 6,5 минути 7, но така се случи. Де факто единственото нещо, което правя в това видео е да си пазя тази зона от това мост, че е тук, на което се намирам в момента, и тези стълбички. И се връщам обратно в другата къща и по този начин успях да събера нужните килове, за да спечеля този free for all на Sea Town. Даже в момента, както виждате, ме наричат лолхак, читър, митър и така нататък, но аз съм далеч против читве и тем подобни истории, тъй като изобщо не виждам смисъл в тях. Но единственото нещо, което бих си замислил, това е пестиш хакване, но след известно време. Това от мен е Violence. Оставям линк долу в дескрипшена за стотното видео, за ревюто ми на Uncharted 3. Добавяйте ми в League of Legends, ако искате да измайсторим един евент. И comment, rate, subscribe, както винаги, ако не сте забравили. Чао, чао, чао и лек ден. Или